стига. Вчера момиче, днес жена на две опашки, корделки с разранени колена. Смях, който остана, падах, ставах и пак вървях. Лета в мен греят неброя годините, а моментите, които живях 50 пъти аз и пак тук любих, мълчах, научих да казвам стига. Потиха съм, но истинска и знам коя съм. Белезите не тежат, те светят, 50 лета в мен греят, смях, сълзи и вяра. Сега, ако питаш, страх ли ме, не знам, но знам, имам глас, имам път, имам дес. 50 години и още изгреви. На здраве за живота.